Днес съм тук да ти кажа нещо за хамстера. Но не кой да е хамстер. Не този сладки от зоомагазина, а твоят личен, персонален хамстер, който не спира да върти в главата ти цяла нощ. Той слага очилата и газ! Какво всъщност става? В главата ти хамстера не тича, защото е луд или защото много му харесва, а защото е под пара. Тази пара идва от потиснати емоции, напрежения през деня, неизказани неща или опити да си окей, когато не си. Защо изразът "стегни се", казан от теб на теб или от близки на теб, не работи? Когато си кажеш "стегни се", всъщност правиш още едно нещо. Стягаш капака на тенджера под налягане. Хамстерът усеща тревожността, активизира се и тръгва. Но хамстерът не е проблемът. Той е освобождаването на напрежението, което не си пуснал през деня, но го освобождава в грешна посока, на колелото, където върти и никъде не стига. В момента, в който усетиш тревожност, хамстерът започва да загрява и е готов. Затова в този момент е много важно да си кажеш "стоп". Затвори очи и си представи, че вадиш хамстера от колелото и го пускаш в друго пространство. Може да е гора, може да е поле, може да е просто място, където има въздух. Той пак ще тича, но вече не е в капан и вече ще има посока. И докато той тича, ти се връщаш в тялото си. Защото ти не си мислите. Ти си този, който ги наблюдава. Хамстерът не трябва да изчезне. Той трябва да се измори, но на правилното място. И е хубаво да му обърнеш внимание, докато е още хамстер, че ако стане морско свинче, тогава още по-сложно. Хайде, с много любов!